Земята. Светът на водата. Почти 3/4 от повърхността му лежи под синя мозайка от морета и океани. За нас извънземно царство, което едва сме започнали да изследваме. Необикновени форми на живот живеят в тези дълбини. Всяка от тях е оформена от свят с огромно разнообразие и крайности. Подобно на континентите, които обграждат, нашите океани са пълни с истории за разказване, тайни за разкриване и същества, които трябва да се срещнат. Това е пътуване в техния красив, но крехък свят, където борбата за оцеляване води до пленителна елегантност. Спираща дъха екипна работа и омагьосващи срещи, които разкриват магията на голямото синьо.